Няколко пожара с човешка жертва и значителни материални щети са възникнали през почивните дни в различни населени места от Видинска област. На 10 юни, малко преди 21 часа вечерта, е постъпил сигнал за пожар в частен имот в село Антимово. Пристигналите на адреса огнеборци са установили тлеещи отпадъци на пода в една от стаите на къщите. В имота са открили и безжизненото тяло на 64-годишният собственик. Оперативна група извършила оглед на место происшествието, като по тялото не са били констатирани видими следи от насилие. Причината за смъртта е в процес на установяване, а трупът е транспортиран за аутопсия във Видинската болница. Разследването по случая продължава в рамките на образуваното досъдебно производство. Видинските криминалисти разследват и палеж. В събота, малко след полунощ, на един спешен телефон 112 е поступил сигнал за горящ лек автомобил на паркинг пред жилищен блок в комплекс Крумбачваров. Екипи на Видинската пожарна са потушили пламъците. При огледа разследващите констатирали, че огнището на пожара е в предната част на двигателния отсек на колата, собственост на местен жител. По случай образувано досъдебно производство. На 11 юни е поступил сигнал и за пожар в къща в село Градец. Пламъците са унищожили домашно имущество, мебели и техника. Причината е неправилно ползване на нагревателен уред в кухненско помещение. Спасени са били двете сгради в непосредствена близост.